първото за новата година издание на предаването Пчелините на България даваме думата на Иван Кунев, доайен на Петричките пчелари. Какви промени предстоят в етикетирането на пчелния мед, говори Снежана Благоева, пълномощен министър на страната ни в постоянното представителство на Европейския съюз. В момента в Европейския се променя така наречените 4 директиви и така наречените директивите за закуските. Една от тях, за нас най-важната, е директивата за етикетиране на меда. С това изменение ние сме сред държавите член, които най-много настояват при етикетирането на смесите от мед да се отбелязват държавите на произход. И не просто се отбелязва, да се изброява държавите на произход, да нямаме такова общо рефериране като мед от Европейския съюз и извън Европейския съюз, но да се посочват и държавите и с дела на съответната държава в сместа от мед. Тъй като не всички държави членки подкрепят този подход, консенсусът, който се постигна на ниво Съвет на Европейския съюз, за сега е да се посочват четирите държави с най-голям дял в сместа от мед с процентите. Тоест първите четири държави, ако сместа от 5 държави, примерно, или от 8, първите четири се посочват какъв е процента на меда. За да не сме ситуация, в която имаме примерно 90% мед от трета държава извън Европейския съюз, 10% български мед и това да бъде етикетирано като от България мед и други държави членки. Това мед, който продаваме ние, това не е мед за ядене, това е лекарство, което продаваме ние. А мед за ядене, много хора викам така, искаш мед за ядене, иди на складовете там, иди там на някой Сергия и гледаш там наредени 50 вида мед, мед от купичета, мед от глухарчета, от всички видове там мед. Как става това нещо? Нема технологична причина, нема технология, която да каже ти да направиш 50 вида мед. Как? От борови шишарски мед. Там е проблема. Значи, ако човек иска да вземе мед истински, като всяко друго нещо, и млеко да искаш да купиш, трябва да идиш при това, що гледа крави. Това е. Ако искаш мед, истински отиваш при пчеларо. Иначе такива търговци, прекупвачи, такива, за тях не е грижа. Сертификат има ли? Аз съм сертификат. Аз съм сертификат. Аз съм то, ти днеска купуваш от мене и утре, ако медът ми мой не е хубав, има ли начин да дойдеш при мен? Няма никакъв начин.